Президента на Върбица Бенковски Валю Драганов. Загуба в изключително важен матч у дома за Купата на България, но третодивизионния ОФК Хасково, който точно преди тази среща пък надигна глава, но сме да твърдя много равностойна среща. Какво не стигна на Върбица да се сбори и да не загуби поне в редовното време? Играхме. Първо искам да благодаря на хората, които отделиха от времето си и дойдоха на матча и да подкрепиха. Да благодаря на момчетата за страхотната игра. Раздадоха се. Видяхме, че не е нещо страшно да играе срещу трето дивизионен отбор. Мисля, че стояхме много добре на терена. Не мисля, че някъде надиграха нещо повече. Имаха си момчетата две положения, караха си ги и просто ме отличи се, че са на по-горно ниво. Липсваше един от футболистите днес, но трудно е на такова ниво да имаш и резерви, които да се включат. Даже двама играчи липсаха, ако трябва да бъдем честни, но при единия си пролича много. Какво може да се направи, за да видим малко по-смела игра и поне един-двама души, които да могат да влязат от пейката или при отсъствие на някой да помогнат? Имахме наистина липсващи, дори повече от двама, както казахте. Просто ни трябва повече самочувствие, повече увереност и се надявам, че с времето ще натрупаме тази увереност. Могат ли така контролни срещи с отбори от трета лига да помогнат за това нещо? Разбира се. Винаги контролите от по-горна група винаги са допринасяли за по-доброто за нашия клуб и не само за нашия клуб, за по-долните дивизии. И се надяваме, че следващия, как се казва, на края на полусезона, за следващата подготовка за втория полусезон, ще направим всичко възможно да направим повече контроли от възможното и то да бъдат от трета лига отборите. Така като гледаме и времето и всичко останало, наближава момента, в който да започне сезона в областния шампионат. С оглед и на медийното отразяване чрез дигитален спорт, проекта на Bookmaker рейтинги, това ще бъде ли един голям позитив Върбица да има хора с отбора, които да обръщат повече внимание на групата? Може ли по този начин да се вдигне и нивото, да се помогне за намиране на спонсори? Как гледате на това? Искаме да благодарим на Bookmaker рейтинг за тези неща, които успяват да разпространяват за нашия клуб. Голяма благодарност. Със сигурност достига до много хора и това е много добре за нашия клуб. Със сигурност ще дигнем нивото. Ще намерим хора не само като футболисти, но и хора, които имат желание да работят за организации, спонсори. Водим разговори всеки ден. Това, че има така по-сериозен интерес вече към групата, помага ли с намирането на такива хора? Да. Почти вече с колко фирми? С Михалково ни подсигуриха водата за полусезона на децата ни, U17. Механа Радопчани направи официален екип за свободно носене. VM Дентал център, тренировъчни тениски и ДХ Норс Хамбург с доста хубави постъпления за нашата група. И скоро ще има информация и за съперниците и цялата програма за групата, но поне името на първия съперник можем ли да разкрием в това? Днес сме на събранието, срещата с клубовите. Теглихме жребия. 8 отбора е в групата. Миналата година Родозем няма да участват. Тази година Черноочи не се включват. На 20-21 септември този месец започва първенството. Още не е уточнена датата, дали на 20, дали 21, но домакинство е на ФК Девин. Добре, благодарност и успех в новия шампионат. Благодаря.